Здравейте на всички, които гледате това видео. Аз съм Иво и с мен е Алекс Вио 2001, но той в момента не играе с нас. Той играе в един друг сервер. В който може би след малко ще отидем. Но сега ще играем в този сервер. Много ме лагва. Добре, вече спря. Така, сега взимаме... Кажи едно здрасти, понеже. Разсърдени. Сърдите за нещо. Не знаем за какво, но няма значение, защото все пак най-важното е, че играем. Ой. Аз бих някакъв. О, супер, точен съм. О, супер, още 5 диаманта. Иначе говоря просто марчи, просто не мога да се чувам. Двадесет 25 диаманта. Имаме да се направим Diamond Set. Трябва ни още един диамант. Така, приятели, още един диамант не трябва, но просто видите. Сега. Така. Не! Ай, стига, бе! Толкова съм зле. Така, приятели, втори опит. Първият опит беше добър все пак. Елиминирахме 3 врага, така че... Добре, сега ще скипна клипа. Не. Направо веднага почнахме. Бразичка. Така, приятели. Взехме още малко блокове. Десет диаманта. Добре. Да си направим меч. И да го енчантнем. Добре, хакер, това беше хака.
колко пъти ме удари. Чакай, не, всъщност не, извинявам се, просто ще стигнал, защото днес има някои хакери. Но той е много гадно не уби. И той е колко интерфер ли има? Що е самите на този остров? Добре, 10 секунди ще ми скипна. Така, ето ни отново. Почваме. Това марчето нищо не е казал, както почнах клипчето. Скоро бе, няма да ми го развалиш. Добре, приятели. Трябват ни дърво и кирка. И сега ще го... Ето едно дървче. Добре. Сега трябва ни кирка, за да изкопам малко камък. Ще взема още едно дърво. Добре, тук как не съм да ви казвам това. Клипчето няма да е много дълго. Така. Тук е. 2, 3. Направо казвам се, изпустих се. Айде. Не бе. Така. Лятото така. Как да спреш? Малко колец, ако има. Но то няма ко, приятеле. Надеюсь ме без ко. Той не са. Добре, се дърва. Кажа една нива. Добре, това са така, че ми да не падне. Още едно, приятелю. Изкопам диамантите. Ето. Така. О, ес, най-накрая. Приятели ми западна Diamond Match Sharpness единичка. Където е? Където е? Да, добре, приятели, това беше хак. Това беше хак с 2 удара не уби. Човек, Марти, Алекс била, видя да ме как там. Ай, Марти, възможно ли е да те убият с 2 удара, при положение, че ти имаш Sharpness, аз не го ударих въобще, тъй че това няма никакво значение в момента. Еми да бе, какво? Списа! Тъпия спис! Скипвам. Така.
Ето ни. Това волейболна мрежа. Добре. Чупиш телевизора, ли? Чупиш телевизора. Добре. Така. Значи. Така блока ми нищо. Добре. Така тръгваме към мидъла. Не, че посръмърчам толкова много, съм болен. Накая малко благодарност. Скоро още една. Охо! Ми да, пак същия хакер. Приятели, вече съм убеден, че това е хак. Вече съм убеден, че това е хак. Пак ме без два удара. Така че, много съжалявам, че... Добре, това е последна игра в този сервер и се местим в Pika Network сервера. Тъй, ето ни. Ако той е пак е тука, вече тука няма играе. Вижте, Виндър Перли, вижте. Че пак всичките там са метни. Това е, не, приятели, ще бъдем с малко. Така, това са така наречените арени с пунктите. Добре. Ще върна това. Вау. О, супер. Една каска са. Добре. Една каска. Ако има някъде. Каска, добре. И на тази съм съгласен. Обаче, само това ще има. И блоковете се взема. Това Generation, блокове. И това е. И сега. Там има почти някакви добре. What? Добре, не май всяко да се изразя, не знам. До там виждаме. Ами,
Да бе, добре, и това беше хак, приятеля. Пак за да не би, пък нямахме каква броня и толкова много ми лаги в момента, че не мога бъде. Така, това е любимия ми мап за игра. Надявам се на вас да ви хареса. Ще говоря по-силно, защото може би не ме чувате. И за това. Така че... Добре, за сега имаме късмет, хубави неща ни се падат. Супер. Айде още един. Дали купете си диаманти, не ми чу. Някоя дама, броня, дайте. Чакай бе. Тук някъде. Не. Добре, 7. Добре, сестрота 2. И ще взема това. Добре. Той сме забитка. Вот. Отлично сме нещо. What? Ми хакери. Какво да показвам? Така, приятели, последна игра за епизода е да свършвам, защото просто вече не мога. Не мога вече и това е. Сега много бавно много бавно знам нещата и ми дропва толкова много мразя, като така ми дропта до 3 FPS, че направо идемо да тръщна компютъра. Добре, сега виждаме поне малко късмет ми се пада и не знам. Приятни това. Добре, видях енчант на тук. Добре, може 2. Вот. Нищо явно съм бъгнал. Още по-добре, но ще е добре, беше някаква друга част. Така. Как да се добре. Добре. Виждате сега. Деревока. What? Кой има цели така? Викам се тук да има XP бота ли, но по-скоро не. Бай-бай. Добре, тук всички ли са обрали, бе? Бутилки за XP. Супер. Сега трябва един enchant table, който явно... Вижте как нуца.
What? वापस What? Кайдем out, bro, dude. Бро, ты вам себе сняла лапис. What? Еми, да, естествено, ти като са тим, са играчи страхливците. Такива по-зле не съм виждал при живота си. Така, приятели, последна игра за този епизод и свършваме. Така, ето ни на последната игра. С големия лак. Така. Така, добре, прави се. Сега, стървам се, че чуих някого. Но явно не. Душ ако има. Хубаво, ама няма. Така. Томато никакви да бутиш са. Диаманти не енчантнати. О, легендарка, yes. Марти, падна ми са легендарка. Късмет. Той е паднала. Победихме. Така, приятели, това е без всичко този епизод. Надявам се да е харесал. Ако е така, абонирайте, дай получавам за този клип. Виждаме се в следващия клип. Чао!